Здравейте! Сега ще покажа как да направите ето такава паста за зъби от ластичета. Ще ви трябва метална кукичка, стан и 6 цвята. Аз ще използвам тъмно синьо, светло синьо, перлено синьо, зелено, бяло и червено. Така че можем да започнем. Нека да започваме. Ще започнем като направим самата паста. Ето тази тук. Така че, да, нека да започваме. Ще ни трябват 3 ластичета. Ще вземем едното и ще го направим ето така на 2. Ето така. И ще го поставим ето на тези два пега тук. После още веднъж и последен път за сега. Ето така. След това обаче ще сложим ще завъртим по-точно 3 пъти около този пек. Малко ми е трудно, понеже не ми е чак толкова удобно, така че може би малко ще се позабавя. Така, 2 пъти, 3 пъти. Така, готово 3 пъти. Сега, ще прокарайте си кукичката и вземете последните ластици и ги извадете. В смисъл, това всички го знаят как се прави. И тук. И ето така. Също така, забравих в началото да ви кажа, че ще ни трябва ето такава кукичка, която не ви трябва, или клечка зъби, или молив, или каквото откриете. Може, ако имате, аз за сега нямам такава друга метална кука, но ще си купя скоро. Сложете си куката, ето така, тук, само тук. Издърпайте го. Ето така. И после само издърпайте. И ето как се получи. В смисъл, това после ще го поправиме, това ластиче, защото малко, даже доста така е поизлезнало. Но нищо. Само на секунда да си оправя, че ми падна. Да, ето така трябва да изглежда. Сега обаче ще започнем вече с направо цялата паста и всичко, така че ще започнем като вземе един такъв перлен ластик и ще го направим на 2 и ще го сложим на средната линейка, ето така. Ще сложим още 3, още 2 пъти по-точно. Ето така, правите така. И още веднъж. Последен път е това. И сега ще започнем вече като слагаме вече другите цветове ластици. За целта аз сега ще използвам бяло, но вие можете да използвате, разбира се, и други цветове. По принцип трябва да е бяло тази част, но разбира се, както вие си решите. Така, сложете си ето тук 2 бели ластика. Сега започваме да слагаме 2 бели ластика, а не да ги правим на 2, един ластик. Така, след това ще сложим още веднъж така. Ето така. И запомнете, че това всичкото го правим на средната линейка. Ако го правите на друга, просто започнете от начало, защото задължително трябва да е на средната линейка. Така, сега започваме, по-точно продължаваме, като слагаме 2, ето такива пак бели ластици, 2 бели ластика. Отново казвам, не ги завъртваме
В смисъл не ги отдебеляваме. Имам предвид, не ги правим така на две. И слагаме от тази страна също. Така. Ето така. След това сложете два червени ластика. Ето тук. И след това сложете два бели ластика от всяка страна. Поведнъж. Ето така. И тук. Ето така. След това сега ще започваме и ще продължим най-вече. Така, ето така трябва да изглежда. Като сложим 4 ластика. Имам предвид 4 пъти ще сложим по 2 ластика. Ето какво имам всъщност предвид. Ето така. И още веднъж. Ето така. Трябва да ви изглежда. След това вземете още... И това всъщност го правим и от другата страна. Така че... Така... Само да кажа, ако ви се преплита така както на мене, смисъл с другия ластик да се преплитат, трябва да го правите, защото не е желателно просто. Сега ще вземем два светло-сини ластика и ще ги сложим ето тук, после ето тук, ето тук и последно ще сложим два тъмно-сини накрая. Само аз казвам, че всичките ми са някакси... Не съм ги оправила просто. Някои са така, идват така, в смисъл в пакетчето, което много ме дразни, защото трябва да ги оправям. Така, слагаме. Сега започваме всъщност с ето тези нещо като желирано зелени ластици. И започваме като слагаме ето тук ластици. Така. След това от тази страна и последен път по-точно от другата страна. Оп. Просто май съм го направила грешно. Да, много съжалявам, направила съм го грешно, в смисъл не трябваше да е така, трябваше да е ето така, така че върнете се и го направете така, просто грешно съм го направила. Съжалявам отново, в смисъл аз го бях сложила ето така, а то трябваше да е тук отгоре, отново много съжалявам. Така, сега продължаваме, като слагаме ето такива зелени ластици. Ето така. И всъщност под тях слагаме още веднъж. И от другата страна. Ето така. Мисля, така трябва да ви изглежда. И след това ще сложим, започваме с белите най-накрая. Ще сложим ето тук. Малко ми е трудно, съжалявам, просто ако не се вижда чак толкова добре. Ето така. След това тук. И последно тук. Ето така. Трябва да стане. Сега, обаче, ще сложим пастата, в смисъл, която направихме преди малко, така че да. Сложете най-нормално. Просто ето на този, на средния ред и на първия пек. Ето тук.
или кръче. Съжалявам, ако не ви харесва просто думата пек. Но всъщност пек означава това нещо тук и в България го наричаме кръче явно. Така че да. И в смисъл, много съжалявам и просто сега се чудя просто как да го оправя, но всъщност трябва да прекарате куката, но това ще го направим накрая, защото сега няма смисъл, защото ще е малко трудно и ще отнеме доста време, така че предпочитам да си пестим това време и да ви го покажа сега. Започваме. Вече с захващащите ластици, само на секунда да го хвана, както ми е удобно. Така слагаме два ластика. Ето така. Ето така. Задължително трябва да са тук. И сега започваме с един ластик, не с два. Сложете ето така един такъв триъгълник и сега всъщност ще започваме с тъмно-зелени, по-точно с желираните зелени. Сега само побутнете си ластиците още преди това, за да после да не губите време. И така смисъл ще трябва да сложим общо два триъгълника, такива зеленички. И сега започваме, като слагаме тъмно сини. Смисъл, за сега трябва да имате 4 триъгълника, от които 2 да са бели, 2 да са зелени. И сега ще направим, ще сложим по-точно 4 тъмно сини и отново казвам по един ластик на всеки триъгълник. В смисъл общо трябва да имате 8 триъгълника. Така че ето така. И го сложете. Ето така. И още веднъж, съжалявам ако чувате косове, това просто имаме гости. Така че така, само да го правя ластика отново. И смисъл сега си го слагате тук. Смисъл, само да кажа, че това вече е последният триъгълник, който ще сложим, така че сложете го ето тук. И смисъл не слагайте по-нагоре, защото тези бели, които виждате, са като триъгълник, защото в смисъл виждате, ето, като триъгълник са просто. Ето така. Да. Сега, ще започнем най-накрая да в смисъл да го хукваме. В смисъл да го правим, в смисъл да го премятаме вече. Забравих му името, съжалявам. Така, започваме. Като ето тези двата, които са тук, ако ги виждате, така, ги слагате. Така, само на секунда да ги побутна. Така, взимате ги и слагате ето тук. На горния смисъл, ето така, само да си правя ластите. Ето така. Ето така трябва да ви изглежда. И от тук нататък вече започваме и да премятаме, така да го нареча. Така че да, взимаме последните два ластика. Оп, само на секунда, че взех само единия. Така, взимаме последните два ластика и от тази страна. Ох, защо винаги взимам по един? Съжалявам, ако не ми се вижда от ръката, просто не ми е удобно. Ето така, смисъл. Просто ги премятате и трябва така да ви се получи. Сега и средното. Ето тук имам предвид. Вземете ги тези две. Ето тук. И го сложете. Оп, така. Ето така. Ето така. И сега всъщност продължаваме. Минаваме, взимаме зеленичките, желирани от другата страна
средата. И сега всъщност какво трябва да направим? Не продължавайте, защото трябва да ето тези, ако виждате, ето така където са, трябва да го преметнем, в смисъл да ги хукнем. Така, взимаме първите два ластика и моите отиват на тази страна, така че ги сложете на тази страна. И след това другите два зелени към другата страна. Ето така. Само да кажа, че наистина това ми е първи видеоклип и смисъл, ако не виждате смисъл какво правя или нещо не сте разбрали как точно се прави, моля напишете в коментарите, аз ще ви го обясна. Така че да. Сега ще вземе, защото вече сме готови всъщност, ще вземе тези два сини ластика и ще го преметнем. Сега ще преметнем ето тук. Така. И сега от другата страна. Само да кажа, ако видите, че просто си побутнете ластиците най-добре, за да не ги объркате, защото после можете да вземете някой грешен, така че и тук вземете последните два, които в случая моите са тъмносини. И сега само за тази страна, много съжалявам, но ще трябва да го обърна, защото просто така не се вижда и може би ще взема нещо грешно, така че да, ето така, взимам, оп, продължаем, ето, сините ластици и така, сега, съжалявам, сега продължавам, ето така, взимате и смисъл продължавате догоре и само да кажа, че на мен по принцип, не знам защо, винаги ето тук на тези ластици винаги ми се къса един, така че ако ви се скъса, не започвайте от начало, а просто повдигнете единия, сложете го на този ластик, който се е скъсал, просто сложете друг нов и повдигнете другия, ако така ви се случи. Така, сега продължаваме. Тук два сини. Така. И само да кажа, понеже може да не го видите и да го направите правилно, смисъл, ето тук това дето от триъгълничето, трябва смисъл да минете така отвътре, смисъл, ето виждате този ластик, ох, боже, съжалявам. Виждате ето този ластик, ето този, който е задържащ, трябва да минете смисъл, ето така отвътре и да вземете последните два ластика. Смисъл да не се объркате, защото така смисъл ще се получи съвсем различно. Хукнете. Ето така. И сега взимаме белите, смисъл продължаваме си. Така, сега от тази страна ще го направя. Ето така. После не забравяйте от тези страни. Така. След това от другата. И ето така. Всъщност трябва за сега да ви изглежда ето така. Бъдете сигурни, че виждате ето тези като триъгълничета, където се получава. Трябва да го имате навсякъде, защото ако го нямате, може би сте пропуснали нещо да го грабнете. Смисъл, да. Така, продължаваме. Това също е малко така трудно, защото не знам дали ще се вижда, но и тук всъщност ще вземе последните два ластика. Аз само си ги побутвам нагоре, че да имам място да си ги
взема, да не взема някакви грешни. Така. И тук всъщност могат да ви скъсат. Така че аз взимам тази кука, помощната. Или имах една. Да, ето тази по-здрава е. Затова ето така ще се сложа и просто за да ви се скъсат ластиците го направете. Ето така. Ето така. И сега всъщност продължавате тук. Не. Това не трябваше да се случва. Ето сега всъщност ще ви дам пример как всъщност да оправите тези ластици. Само на секунда да го махна. Така. Значи, ако ви се случи това, никога, ама въобще никога не започвате от начало. Съжалявам, просто трябва да си взема кутията и да си взема ластичета. Така. Така. Както ви обяснявах и както казах, че тук винаги скъс, просто трябва да са оригиналните, че да стане нормално. Значи, сега ще взема тези два ластика. Ще го повдигна това с куката. Ето така. И сега ще сложа двата ластика. По-точно един еластик, който съм го таковала. И сега просто внимателно ще сложа ластичетата. Ето ги. Като нови. Така. И сега вземете. Така. Просто ако се скъса още няколко пъти, вече ще бъде фатално, защото не ми се губи време от видеоклипа. Така, сега. Надявам се да не се е скъсало. Много се надявам. Слава Богу. За сега не виждам нищо да е скъсно. Сега ще ни трябва още един ластик такъв. Ето такъв. Скъса ли се? Да. Скъса се. Така, значи, за да не губя време, защото аз това го правя на почти на всяка паста, в смисъл ми се къса и така, че това после ще го завържа. Аз вместо, в смисъл го завръзвам просто, защото наистина не ми се губи никакво време от видеоклипа. Но просто трябва всичко да правя от начало. Не от начало, но както казах, просто продължавайте напред. Мен не ме интересува. Вече съм направила 2 пасти, така че дори да ми се получи точно както аз поисках. Точно както искам. Значи, така, сега ще ви покажа как да го завършите. Вкарайте куката през всичките, смисъл, така. И вземете един ластик. И го сложете тук. И сега само го издърпайте нагоре. Внимавайте да не издърпате някой друг ластик. И сега ето така го издърпате, даже за да не ви се къса, защото мен винаги отново ми се къса. Ще взема една кукичка, ще сложа тези по-точно най-логично и най-добре. Просто ето така да направя. Просто не ми е удобно. Добре, няма никакво значение. Да кажем така. Така почти съм. Добре. Мисля, че така е добре. Няма значение. Сега ще ви покажа как да го завършите. Даже ще се опитам да наближа камерата. Сега се вижда пък размазано. Не искам се вижда размазано. Аз очевидно отново ще трябва да го направя.
Мисля да сложа куката. Взимам, издърпвам ластика. След това дърпам. И сега, какво всъщност ще трябва да направите? Сега, като издърпате ето това тук, ще видите едно пространство, в смисъл ето тук това кръгче, ако го виждате, ето. В смисъл не е кръгче, но е като пространство. Така, сега гледайте внимателно, вкарвате куката през него и след това взимате ето този ластик, който е тук. Издърпайте го. Ох, на мен нещо малко са... Да, ето готово. Така, и вече сме всъщност почти готови. Сега какво трябва да направим? Като сложите ето така, вземете ето така, като направите, смисъл имате две ластичета, смисъл две такова и просто задното го преметнете през това и направете така като възел. И сега всъщност е време да махаме пастата за зъби. Така че да. Махнете внимателно. Не искаме да ви се скъса някой ластик и да започвате от начало, така че не е нужно да бързате и да го махате толкова бързо, че да ви се скъсат ластиците. Смисъл, аз не знам защо, но смисъл знам защо, разбира се, защото българските ластици не са чак толкова добро качество. Така че в сайта на Rainbow Loom не може да се поръча. В смисъл, в България не доставят. То си го пише в кои държави доставят. Така че. Но в смисъл вие можете да си ги поръчате от Amazon или от eBay или от някъде другата. Ето така. Почти сме извадили пастата за зъбки. Така, тук много внимателно, даже още от тук виждам тези краища, така че аз ще ги завържа още сега, за да ми се такова, така че съжалявам, но ще трябва да го махна от кадър и да го завържа, за да ми е по-удобно. Ох, сега на къде отиде? Много съжалявам. Ако искате, превъртете видеото, за да не чакате още време. Аз съм така, готов съм. Отново съжалявам. Мисля, ще оправим после пастата. Така че и махнете ето така. И смисъл долната част се получи добре, смисъл гъва се. Ето виждате. И сега нека да пооправиме малко всичките тези възели и всички неща. И само да кажа, че ще добавяме после такива ластичета, но после ще ви покажа. Мисъл, за да махнете ето такива ластичета, просто вкарайте куката някъде. Например,
ето така. Вземете го, прекарайте го и така нещо завъртете. Или пък аз най-лесно просто е така го завъртвам. Просто около пастата, защото не ми се губи време и ме мързи и всичко. Съжалявам, просто камерата ми спря. Така. На мен този път обаче, за този възел, който направих, малко сами стана кривичко. В смисъл самата паста, но нищо. Пак става не е зле като цяло. Окей. Тази част е малко трудна, така че да, ако не се справите, не сте единствените. Сега вземете 2 или 3 ластичета и просто го завъртете около пастата. Значи сложете ето така и завъртете веднъж. Ето така. И можете да свършите вече с ластичета, но понеже моето ще стане супер голямо, затова ще сложа още едно. Ето така. И смисъл пастата, самата паста, която излиза, не се получи чак толкова добре. Добре, но се получи горе-долу и смисъл ето я. Всъщност пастата най-добре ми се получи на първата. Това е втората, а това е третата. Добре. Добре, благодаря ви, че ме гледахте. Надявам се да ви е харесало това видео. В смисъл, самата долната част се получи добре при мене. Така че, надявам се и при вас да се получи добре. И ако ви е харесал този видеоклип, дайте палче нагоре. И ако искате още такива видеота, как да направим най-различни неща, абонирайте се за мен. Благодаря, че ме гледахте и това всичко за сега. Чао!